Здравейте, скъпи приятели! Отново с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Сякаш с така настъпването на лятната пауза, те са все по-свързани с историята на спорта. Може би много хора се връщат назад в годините, в това по-мъртво време преди надпреварата за Гран-при на Белгия на пистата СПА. Радостин Георгиев пита, защо се стигна до премахването на двойния дифузьор в началото на 2009 година, който бе дал огромно предимство на бъдещите шампиони от Браун, Тойота и Уилямс. По-скоро въпросът е, защо не се стигна до премахването на двойния дифузьор, който даде голямо предимство на Браун, Тойота и Уилямс. Историята е доста дълга, много, много интересна. Отново в нея има немалко значение политиката в онези години в Формула 1. Наистина, в началото на 2009 година, тогава, когато големите отбори Макларан, Ферари използваха системи Керс, които направиха колите им много по-тежки, много по-сложни за управление, чисто в технически план. Отбора на Браун, който наследи Хонда, отбора на Тойота, на Уилямс, използваха едно ново аеродинамично приспособление, двойния дифузьор, задната част на автомобилите, което реално им позволи да бъдат не само конкурентоспособни на големите, реално им даде шанс да спечелят титлата. Знаете, че Браун направиха наистина един феноменален сезон. Причината в най-малка степен за това тези устройства, за които между другото Рос Браун предупреждаваше още предходната година своите колеги, че това трябва да се изясни като технически параметър на автомобилите, за да бъдат оставени тези елементи в колите, които даваха наистина много сериозно аеродинамично предимство. Най-малка роля изигра политиката, която в тези години властваше във Формула 1, а тя беше на противоборство между Макс Мозли, който тогава беше президент на ФИА, от една страна, и големите автомобилни производители от друга страна, които бяха готови да направят алтернативен шампионат и така нататък. Беше много сложно време. И виждайки в това устройство, според мен, казвам, че това съвсем не е официална изразена политическа позиция на Макс Мозли в тези години, но според мен Макс просто искаше да даде по-добър шанс на по-малките отбори, на отбор като Браун, да се бори с големите и да им натрие носа в големия световен шампионат. Точно така се случи. Браун Гран Прис спечели първенството с Дженсен Бътън. Рубенс Барикело беше много близо също. Направиха едно феноменално представяне. След това вече защо двойните дифузиори в последващите етапи от развитието на спорта не бяха забранени, съвсем друга история, както и използването на обдухваните дифузиори от ауспусите и така нататък и така нататък. Във Формула 1 винаги има много елементи при взимането на едно конкретно решение, но в този конкретен случай с двойните дифузиори, може би това така е отговора, който се търси на въпроса. Иначе колата беше прекрасно конструирана, Honda инвестираха в предходния сезон 2008 година колосални средства в развитието на този автомобил, вече под ръководството на Рос Браун. Знаете, че те напуснаха формулата, буквално подариха цялото предприятие заедно с допълнителни финансови средства на Рос Браун, за да се изплатят заплатите на хората до следващата година. Подариха реално на Рос едно предприятие за 180 милиона, което той след това продаде на Мерцедес, и в крайна сметка днес там се намира отбора с втори шампион в Формула 1. Така че благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.